Къде да дойда да си видим? Аз така разбрах това павилионче там до паспортна ли, бе? Не до паспортна, бе. Това долу в културния дом. На мене грешно казали съвета, защото казаха, аз знам съвета там. Нали беше, ама той е отдавна сигурно местили със съвета. Долу аз знам всички павилиончета, бе. Аз по тези павилиончета много обикалял съм. Аз знам, кажи къде аз ще дойда, бе. Добре, аз тук обикалям сега малко работа имам. Ама сигурно, кой сега викаш написа това съобщение? Децата, бе. Те твоите деца не знам, ама да се скараш. Как? Да скарам ли? Да. Аз колко съм карал, аз направо ще предашам, бе. С скаране не става, бе. Те са, как да ти кажа, бе, на майка си приличат циганчета, бе. Тя майката циганка, къде намерих аз на пазара, малко по-отгоре от пазара. Тя не е за обясняване, какво да ти казвам. Аз съм малко турчин, не съм циганин, обаче съм много пека съм. Добре, хубаво. Айде тогава ще ти звънна малко по-късно, че карам. Сега тук има полицай. И виж там, скарим се на тези деца твоите, да не правят друг път такива съобщения, бе. Ще предашим направо, няма сега притесняваш. Ако имаш проблеми с полицайите, аз ги познавам всичките. Аз съм днеска в града съм, с костюм съм, се облякал съм. И аз съм готов. Деца вика, мога веднага да почвам. Аз имам още работи, ремонт да правя там. Добре, аз мога за ремонта да помагам, ако има пари. Нищо, ще се обаждам. Да, бе, няма проблем, бе, няма да притесняваш. Аз целият град ме познава мене, бе. Целият град мене ме познава, бе, няма да се притесняваш. За каквото искаш, ще помагам аз. Ама познавате, така ли? Как ли? Бе. Човек, ти ще видиш, като се видим, ще видиш у мене, всеки кмета ме поздравява, като ме види, бе. Хасан Азис, като ме види, от другия тротуар при мене ще дойде, бе, да се здрави съм. Бре, ти известен човек, бе. Как мислиш ти, аз така случайно няма да се обадя, аз ти казах, всички са... Аз ще видиш, бе, като почнем работа, колко хора ще дойдат. Кмета ще поканим на таковата, отварянето. Добре, бе. Айде ще се обаждам тогава. Кмета, с жената, с децата, всичките ще дойдат. Не моите деца, моите жена, на кмета. Защото моите са мръсни. Да. Няма да... Обаждай само и идваме. Добре, хубаво. Айде. Айде, със здраве.